Имаш ли нотина това? Имам. Да, аз ще подам те. Как се подред, защото не съм изалетен. А, чакай да ти дам това. Аз имам един цял мен. Не, аз съм си отбелязал тук, чеки. Как е подред, да? Втората липсва. Така. Втората. Може тук. Солсалито е такава една приятна тема за...